Целта е да не ми се получава. Аз мога да пея много хубаво, ако се опитам. Айде! Няма да стане. Искам да ми пееш на Justin Bieber, baby. Дори не знам. Знам единствено baby частта. Ей ми давай, слушам! Не, няма. Аре, бе! Не първо ти тогава. А, не. Аз не мога да пея. Да, значи аз да го правя, а ти не щеш. А, ти, моля, ти каза, че можеш, аз те мога. Ая, добре бе, да прави го ти, за да го направя аз. Ама аз не мога. Да го правиш. Еми хубаво. Лирикс. Oh, wow. Аз мога по-фалшиво и от тебе. Давай. Не, не. То ти го закуши, брат. А, сериозно ли? Чувствам само... Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat. Преди да започнем, ако желаете още на тази игра, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че коледният мърч дроп вече е реалност. И хората, които си направят поръчките до 30 ноември, ще получат продуктите преди Коледа. Така че в момента са на преордър и може да разгледате сайта, а линк към него ще откриете долу в описанието. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Айде, монстъре! Добре дошъл на Титаник! Добре, мисля, че да трябва да му сложим това. Мачта? Да, ева отпред да турим. Ми не можем. Разбита е. Значи вече е потъващ кораб. Давай да скачаме от дъската. Уху! А, what? Ти отцели ли го, отцели го? Мале, отскочих на корал! Как отскочи от корал? Въй, гледай къде скачих! А, това е, защото сме под водата! Да, изкачаме по-високо! Въй, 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 въй! Не, не, това е много, много як! Уи! Да. Виж, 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 виж! Ти си за трипки! Чакай, гледай! Тя ти е риб. А! Да, гледай сега като го разтъпля, изстреляме с рибка. Излиза рибката. Оп. Ама каква е целта, не разбирам. Еми да се качиш. А, трябва да се изстреляме отгоре с това. Да, само че, виж, чакай, тук има кашони. Ела да си ги наредим тия кашони. Май трябва да си направим път. Аз като да, скоча... Да, трябва да направим паркурчи. Опа! Слагаме една кутия тук. Аз мисля, че ще можем да го читнем. Да, ще пък. Можем, ама давай да го правим като хората. Всъщност, то това е като хората, май. А, не, не е това като хората. Това май е последният скок, дето стигна до него. Не, това твоя тук е последният скок всъщност. Ама то аз дори от земята се хващам тук. Монстре, стига, стига, това стига, това стига. Ето така. Ние оцелихме правилните. Не от там бе! What do you mean, не от там бе? Хващаш се на това ниското, на горното, оп, и на сам... О, виж рибки! Направих си всичко спокойно. А, Немо, ти ли си? А, това е жълто, чакай всъщност. Това са медузи ли, какво? Да, медузи са. Чакай, мога ли да баунсвам върху тях? Мога. Почти не. Еми, не мога. Още един потънал кораб, по-скоро да. Този вече потънал, онзи си беше просто предпотъване. Я бурен се дали мога да го извадя от... Не, но аз виждам на къде сме. Оп. Очаквам да направят някакво ниво в космоса. То ние играхме някакво в космоса. Ние играхме вече на Марс. Не оригинално. Но не оригинално. А сега от оригиналните. Може би в следващата игра. Да. А, вижте талисмана на кораба! Къде бе? Е, къде са талисманите на кораба отпред? Под носа. А! Човеченце. Може ли да ме изчакаш? Аз мога, но тук трябва да стане нещо. Това трябва да ме издигне. Изчакай! Върти, върти, върти! Долу трябва да въртиш, пич! Това е за двама! Къде, къде е ръчката? Ей, там долу, ага, тези да трябва да ги въртиш, за да ме вдигнеш. Така. Не, радол бе! Ще му отрепеш! Добре, сега ще ги обърнем спокойно. Давай, мой мунчо. А така... О, ле, а, че, човек, аз излязох над водата. Скочих над водата. Сериозно ли? И какво има отгоре? Еми, виждам кораба. А. Така, чакай сега. Мале, какво... Какво е готино напред, ако знаеш? Ми... Бутни кутията, за да разбера. Ето. Уап. Сега, като имаме това голямо нещо... То всичко е улекотено. Ела, трябва да го откараме ето до там, тук, за да виж, можем виж, да скачим. Ето го намерих, къде. Давай, ама помогни ми! Да, фарнах го отпред. Добре. А, пич, чакай бе! Дали тук трябва да е? Я да видим. Давай на крана!
А, Гюлета. Аз мисля, че това нещо трябваше да бъде по-скоро качено. Трябва да го балансираме. Тия гюлета много тежат. Човек, ти се рол гюле и справи това. Това е достатъчно, качвай се, качвай се. Добре, качвам се на там. А за какво ли беше този големия кашон? Идея си няма. А, за да се качим тук. Нали не беше достатъчно, човек? Пич, потъвам. Това е защото ти се качи. Значи ми не трябва още значи, трябва... Чакай, дръж кашон, дръж кашоня. Той е просто наклонен, спокойно, нищо няма. Пада! Качих се. Пада, няма как да падне, удари се в ръба. Това му беше. Качвам още една топка. Няма накъде повече да пада. Ооо, задно салто. Мръдни. Ти мръдни. Внимай да не се хвърлиш. Давай, пълни. Още малко. Дай всичките направо. Е, това стига, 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 стига. Абе, давай това да сложим сигурно... Това, добре, слагай го това. Това да го сложим. Готово, аз го минах. Уууу! Това от тези моите любимите, оу. Как се минава? Би трябва да скочиш на това. Не ми се занима, роби калям. Ле, ти къв си мързел. Монстъре! Тук ще трябва да ходим чакай, падам. Бомби. Или да се люшкаме по тях. Знаеш какво, аз съм първи. Чакай, стой. А, това са мини. Да, да е. Но ще трябва да се люшкаме, затова ми изчакай. А, до има такова. Лодка. Аха, добре. Видя ли? Не, отпаднах. Добре, хванах се за това. Не, няма да игра. Ти сериозен ли си? А, видях я лодката. Добре, ще го мина по това. Мале, колко е яко. Брат, аз не мога да се кача, защото това толкова бавно се роле. А, той не спря ли вече? Не. Еми, сега спрявам, не знам как спрявам. Аз всъщност вече мога да се хвърля, ако искам, но предпочитам да се полюшкам и да си стигна по истинския начин. Бич, аз дори какво скоча върху първата, тя не мърда вече. Как скочи? Еми, скочих си като нормален човек. Ма как? Аз скочих от дървото, нищо не става. Как? Какво правиш? Защо? Чото скочих твърде много сега. То. Един път твърде малко, един път твърде много. Добре, хванах се най-накрая за минат. Добре, давай, чакам те. Мидичка, може би мидата ще ни стреля? Окей, сега стигнах почти. Е, сериозно ли направи си? Ми идва направо. Няма да ЛАТТА! Мидата ни изстрелва. Къде си сам? Ето тук, катерия се. Оп. Давай. Хило! А ти отгоре ли трябва да минеш? Еми да, се покатерих. И сега... What the fuck? Отдолу си има асансьор! Еми аз го минах по трудният път. Капчам, чакай. Си, чакай. Трябва да им помогне с управлението на това чудо. Добре. Стой са, аз го блъскам напред. Другата ръчка до мен хвани. Другата ръчка до мен хвани. Наляво! Виждам бе, просто тесно какво прави. Ето аз мисля, че го уцелих. Давай, още, наляво. Още трябва. Оп. Дясто май? Да. Стоп! Давай ся. Другата надолу. Другото надолу. Бич, нали трябва да разбира на къде ще тръгне? Така, и аз хващам. Давай, стис. Май не го оцелихме. Еми не си го оцелил. Не, твърде е напред. Той спадна нещото обаче. Чакай! Трябва да го дигнем. Ти знаеш, че обаче май сега ще изтървем предмета, който ни трябва. Няма да го изтървем, така. Една идейка само. Аре да е! Съвсем малко се накони! Дай го насам. Чакай, тук мога да видя. Още малко трябва да го дам. Аре да е специалиста. Още. Сега е съвсем точно, не е съвсем точно, е погледнал. Отварям. Отвори, пускай. Така. Оп. Така. Кой е краниста? Давай, вдигай краниста. Вдигни бе! Чакай, обърка коя ръчката бе, пич. Какво стана бе? Чек, ти не го вдигаш. Може би трябва да го дръпна, за да се вдигне. Ето. Добре. Не!
Аз може да не ни трябва, може да не ни трябва. Е, точно това ни трябва! За какво ни е кутията иначе? Ето, тук има такова за сим карта. Ще те закарам с... Добре, давай, закараме с крана. С крана ще закарам, не се притесни. Чай да го пусна това нещо тогава. Той сам ще ти направят кара, може да скочи. Така, ох. Давай, спусни го. Чай, още ли го завия? Давай. Е, ти... Хвани се, де. Давай сега, карай натам. Много сме добри човек. Взехме кутията, но не и това, което ни трябва в нея. Кранисти номер едно. Аз си го хванах, въпросът е, че то бъгна. Добре. Знаеш какво, аз мисля, че ще успея да го прескоча. Да, успя. Да, така. Ще нужда от крана, така. Ами айде. Аз ще взема кутията за всеки случай. Може да ни трябва на това. Ще си взема и това. Кутията няма да ни трябва. Може да трябва да я сложим някъде, кой знам. Добре. Тук има място за кафенце. Тук скачаш, да знаеш. Не можеш да скочиш с кутията. Казах ти! Добре, това е нещо интересно. Чакай. Маса. Контролно... Охо! Контролно табло. За какво е това? Само нищо не прави. Чакай. Болниш с кислород ли? Добре, това го натиснах. А, не! Виж! А, натистирачката! Сега ще го издухам. Давай! Може би на другата страна? Не, може на лад. Ами някакъв бутон? Или пък нещо липсва? Чакай бе, пич, виж! Не си го той свързал. Има насам. Не, той има насам. А защо не се отваря? What? Стой сега, гледаш ли? А, пусти. Давай да го откъртим. Не да го откъртим, да, ще го откъртим. Трябва така обаче с дългата част да го мушнем. А това нещо, дали не мога да го... Не, те с камъни не мога да ги мръдна. Май го отвори. Айде мушни го бе! Махни се там, не, буквално го точно спря да се мърда. Добре, давай, бе. Откърти вратата. Браво бе, майсторе! Влизай. Влязох, готово. Така, оле-ле! Аха, да. То на тука е спряно. Стой. Оле, се едно игра Dead by Daylight. Оцелих го! Не го пусна. Чакай, аз трябва да го оцеля. Трябва да оцелим червеното. Да. С жълтата стрелка. Готово. Изи бат. Давай на обратно. Оцели ли го? Там сега вече. Ето то се е разпръскало даже. Да, хайде да изчисти камъните ти. Ева да те изчистя те първо. Той, ох, баня, ох, кеф. Давай, духай. Готово. Мале. Еми духа? Това какво е? Не знам, сега ще тествам. Така. Ръчка има. А, стълба ли е това? Не. Нещо друго, подобно на стълба. Чакай, това може да ни трябва. Насам сме, не ни трябва. Има два начина за минаване. Има костенурка водна. А, единият начин е по твоите любими. И другият начин е по тези тук. Но мисля, че пак трябва да се хванем за едно от твоите любими. Така. Можеш ли да изчакаш митата да не я изстрелваш преди да дойда? Еми, аз обаче не го оцелих. Майнат много. Ти оцели ли го? Не, естествено. Ох, как ми падна! Пич, стой, не прави нищо, искам да ти покажа нещо. Какво? Стой сега, гледай. Ти хареса. Гледам. Мисля. Какво е това, матрак ли е? Не, стълба. Скеши са как се прави. Скивам. Ще си направиш път. Ще падна. Да, това го виждам. Оттам ли ще го минаваш? Еми, да. Чакай тогава аз да се пуста през това време на мидичката. Оп, този път трябва да го хвана идеално. О, да. Готово. И сега трябва само да се засилим. Е, май не се засилих достатъчно. Не! Аз го минах. Не.
Не, ще те респауне тука. Мизерик! Пич, точно кацах, то буквално след като скочиш ми направи сейфа. Ей ми, джиджи, давай по тия въжета. Чакай, че се метнах. А, мале, чакай, то това е някакво много дървено въженце. Тъй. Това не ти трябваше от че въжете да го виждиш ме. Еми, да, всъщност. То нивото е малко счупено, защото това с гравитацията е твърде... твърде счупено. А тук трябва да се качим най-отгоре. Да, обаче за бързо толкова аз не мога да те настигна съм. Аре, бе, бързам. Бате, виж кое два не мога да го мина. Добре, успях. Абе, виж, човек, ти не гледаш. Какво бе? Има си корал специално направен, за да се качиш отгоре. То си, мама. Чакай малко, ядосах се. Моля си хвана рибка, моля си хвана рибка! Мога да си хванеш банан, ако искаш. Не мога да си хвана рибка, бях предсакам! За жалост, рибките са... Откъде минаваш ти? По един прекрасен път, който е малко дълъг. Сега си по центъра, сега по мощчето. И нагоре. И скопче, под скопче. И сега има пързалка. Я ме хвани! Давай, дърпай. А, готово. Ама аз скачим на покрива. Не убира! Не! Хвърли ли се? Да! Защо? Защото мисля, че ме държиш и почвам да ти бягам. А... Айде, готов ли си? Чакай, не виждаш, че съм долу. Дай ръчичка. Хей ръчички, хей ги две. Усни ме да не те убия. Няма. Ще ме държиш ли, добре? А! Бах ти камиканзето си, брат! Еми са. От японците съм го наследил. Аз съм първи този път, обаче, чао. Ей, те мръсно! А, пазе, заклещи се в пързалката, не мога да я мина. Скочи, помогни ми, моля, те трябва да скочиш, за да ме спасиш. Няма ти. А, не мога нито да разпавам, нито нищо, моля те скочи. Еми, не мога, падна. Човек, скочи! Ама аз съм на сейф. О, чекпоинт, бате. Камбана ли има тук, добре? Ти бия камбаната, искаш ли? Върти. Сериозно, чакай, завивай просто. Да, мани не думай. Мисля, че знам по-добре играта от теб. О, чук! А, тук има котви? Какво трябва да правим с тия котви? Остре, защо не... Ела сега да те чукна. Ела. Как е, че може да опитам да го накарам да се хване за това? Мисля, че трябва да откъртя тази стена. Удри! Удри! А, не! А, трябва да изкараме камъните, за да си направим път! А, трябва да струша това. Ама как? Тош чук е... Тош чук не работи, ще го счупя. Абе, обиколи от тука. Не бе, ние тези трябва да ги махнем. Чакай, тука отдолу има нещо. Ето тука трябва да счупиш тази колона. Ела тук. Тъде? Има една колона, дето ще я срутиш и... Да, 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 да. И отзад май мога минеш. Добре. Удри счука! Падат! Удри! Чакай, трябва само да сваля крана. Има една котва, тук ще с котвата и ява да... Добре, виж, махнах го това. Ева да види, качи се горе да виж какво се прави сам. Идвам. Сега, с котвата... Виждаш тази котва, ето тук трябва да закача на купе. Добре, давай. Ама наопаки бе, с кръкчето! Знам бе, ама то моя се изви, какво да го направя? Стой бе, пич, стой, аз ще го вкарам. Да, пич, като... Стой виж... да хвана куката, стой. Трябва да хващаш куката, трябва да се хвана с котвата, ето така. Не, с кръкченцето надолу! Ето тук. Абе, пич, чакай, не виждаш, че не мога да го взема. Ето тук. Давай кръкчето. Така, стой. А, виж, че не е лесно да уцелиш. Дърпай ме. Помощ! Ребемате, не мога тази котва да е толкова сложно за слагане, майка ти. Ама то трябва почти... Стой малко, стой! Ама ти не трябва да я държиш по принцип! Напротив, ще я държа. Ма ми пречиш! Аз съм котвата вече. Добре, ти си котвата. Аз и котвата сме едно. Махни се! Май го хванах! Стой! Колоната ни пречи. А, моля? Трябва ръбчето на котвата също държи. Ето де! Ма ръбчето! Ама аз съм го... Бутни го, а така.
не тежиш достатъчно. Как не тежа? Може би трябва и другата котва. Да, вия и другата. Чакай. А ето, ето, заспях с люшка не се смъква, с люшка не се смъква. Оп, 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 ето, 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 ето. Добре, айде отивай бързо, докато я държа. Сега не може да, да се вдигне. Добре, вратата се държа отвори. Държа го, не му давам да се... А, моля? Вратата се отвори, готови сме. Добре, стой, гатам. Стой, не, не, чакай, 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 чакай. Мате, убихте. Е, нищо. Абе, то тука имало такова, бе. Пич, ние го направихме по възможно най-сложния начин. Айде, готови сме. Ела да вървим сега по това. Глупак ли си? Трябва камъните да ги... Не трябва! Пътят е готов! А пътя за какво е, ако тя камъни? А те са били за да блъстат корите само. Ужас. Дай ръчичка. Айде. Айде влез в дупката, знам че не искаш, ама... Стига си подскачал като някой сомбе! Сними ръката, гад. А, бъгнахме. Понаправи. Бъгнах, не знам. Имам идея, поснимай и ще правя. Аз си влизам само в дупката. Бук, изчакай! Раз. Изчакай, бе. Два. Падам! Изчакай, бе, виж къде съм. Падам! Сега няма да го уцелиш. Какъв си безпомощен. Иска си да дойде като цар лъв сега да те хвърля оттам. Муфаса! Чакай. Ела, пусни се. Аре, де! Виж. Аз съм добър. Влизай. Уии! И джи-джи. И така, успяхме да го минем, позабавлявахме се, надявам се и вие заедно с нас. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре.